е време да посрещнем с много силни аплодисменти Меди! Къде са най-шумните? Говориш да пеем всички заедно. Всеки ми казва, ако обичате, ще бъде тук. Месеци минаха, даже година, може би има си друг. Всеки ми казва, не настоявай и да умираш, дишай на му. Живея и дишам с тази надежда, някога пак да си. Да вечер всички. Тази вечер къде си, не лъжи, кажи ми своя милост, майната ми на мене, че умирам за тебе, и волят ме проклетите спомени. Той къде те съплеше, хубаво ли ти беше? Разкажи да се пръсне сърцето ми. Кой сега те целува, ако Господ ме чува? Нека пак да те върне в ръцете ми. Нека пак да те върне в ръцете ми. Нека пак да видя всички ръцете горе. Всички рожденици, всички празнуващи. Всеки ми казва, ти за бравира, ти за явно не е било. Имало други, луди са луди, единствена. Всеки ми казва, не настоявай и да умираш, дишай на Бог. Живея и дишам с тази надежда, някога пак да си до тази вечер къде си, не ме лъжи, кажи ми с кой разбиваш сърцето ми. Майната ми на мене, че умирам за тебе, и болят ме проклетите спомени. Той къде те съплеше, хубаво ли ти беше? Разкажи да се пръсне сърцето ми. Кой сега те целува, ако Господ ме чува? Нека пак да те върне в ръцете ми. Нека пак да те върне в ръцете ми. Аре всички! Скачай, скачай, скачай! Вечер къде си? Не лъжи, кажи ми с кой разбива сърцето ми. Майната ми на мене, че умирам за тебе. Супер сте! Той къде те съплеше, хубаво ли ти беше? Разкажи да се пръсне сърцето ми. Той сега те целува, ако Господ ме чува? Нека пак да те върне в ръцете ми. Нека пак да те върне в ръцете ми. Нека пак да те върне. Хайде всички можем ето така заедно. И... Супер! За мен е истинско удоволствие да бъдем заедно.